Много е зле положението. Не е много четвърта. Нямаме точка. Да, бе, си се продава. Е, не се продава. Хайде. А каква е темата? Трета тема. Да, говори философия. Значи за другия път, как живеят философите. Тоест, живот и философия. За другия път. За другия път. Се заявява за това, не всички са философи, на повечето от въпросите следиваме отговори и за тяхното решаване. Стигаме бързо и лесно, а при философите винаги има едно но. Обясни, което взеш... Чакай малко. Ей, много хора не слушат. Освен на... Не, че ще четете. Всеки отговор ще го коментираме, т.е. ще го обсъждаме накратко. Трябва най-внимателно да сте чули. Тие, дето участват в обсъждането, задават въпроси и прочее и помагат да се изяснат проблемите, такива хора могат да изкарват точки и в час заради така активността си. А тие, дето приказват и пречат, трябва да им слагам наказателни. Вие още не сте изкарали положителни, почнали наказателни. Давай сте сега на момент от начало. Но всеки се появява въпроси, но не всички са философски. На повечето от въпросите си имаме отговори и за тяхното решаване стигаме бързо и лесно. А при философските винаги има едно но, в което се разсъждава повече и има винаги много отговори. И това, че искаш да знаеш нещо от даден въпрос, не е необходимо да стигнеш до философски разсъждения. За да го постигнеш. Когато искаш да научиш нещо повече в дадена област, според мен, това е правата на заинтересованост за получаване на по-обща информация, а не за философско противоречие, а за всекидневните неща и греши всеки ти. Всеки ги приема по различен начин. В днешно време с този стрес в семейството, училище, в обществото, по-добрия вариант е да се гледа по-философски на нещата, за да може да се съхраниш психически и духовно. А за разлика между съзнание и разбиране има голяма разлика, но са взаимно зависими дори. Без да разбираме дадено нещо, не можем да го знаем истински. Електротехниката е добър пример за това. Ако не разбираш от елементите на материала, не можеш да знаеш за самия материал. Затова в много случаи можеш да си обясним нещата, но не можем да ги изразим теоретически. Тъй като не получаваме цялата информация за дадено нещо наведнъж, а на отделни пропорции и практически ни кара да разсъждаваме върху нещата преди да сме ги изучили цялостно. Ако има въпроси, които интересуват човека, винаги ги е имало и ще ги има, но според мен няма наука, която да на 100% да отговаря на всеки въпрос. Винаги има защо, какво, как и тук. Вече се стига до философски разсъждения, за да се даде на човека отговори на зададените въпроси. Философски са отговорите за планетите, космоса, озоновата дупка, катаклизмите, природата и още за куп неща, които се намират около нас. Няма точно ясни отговори.
Според мен това са философски разсъждения. Да. Така. Някой, ако иска нещо да пита, да каже какво, как е възприял. Мисля, че да. Дали, хареса ми неговото обяснение, но мисля, че беше доста дълго. Ето, не е много дълго. Не, не, не. Дава примери. Да, да. Аз съм говорил на... Също така искам да го питам, дали може да даде пример за философски въпрос. Пример за философски, да. Той каза накрая, че доста такива области били сфери на философията, но наистина един въпрос, за който се убеден, че е философски. Пример. Пример за такива въпроси. Може да помислим. Между другото, там каза нещо за това, че е имало философско отношение към нещата. Може ли да обясниш какво означава един човек философски да се отнася към нещата? Ако някой пита, не разбирам какво е това, какво би му казал? Да се отнасям философски към нещата. Чакай. Ти сам го беше казал някъде там. Как се отнася? Оня, който се отнася философски, как всъщност се отнася към нещата? Примерно, като види човешката глупост, такива някакви прояви на човешка глупост, философското отношение към хората. Философско ли е отношението, ако видиш някой да говори глупости, да му кажеш, ти говориш глупости? И они се нахвърли се на него, нали? Еми, точно. Значи трябва да се първо да помислиш, защо го правиш. Точно думи, избираеми. Според мен господин първо трябва да помисли защо го прави това и после защо има някакъв смисъл да го прави. И чак тогава, ако реши, че... И също има право да си говори каквото си иска, нали? Всеки има право, свобода да мисли как. Той, че казва нещо, то на нас може да ни изглежда, че са глупости, за него това да е съвсем друго, нали? И нямаш право да се месиш там. И така нататък. И значи какво е философско? Отношението. Всеки човек да има отношение с към опозната. Толерантност към мнението на другите. Точно така, търпимост. С разбиране, нали не? Търпимост. Хората се карат и много спорят. Философите обичат ли да спорят? Не разбирам. Те само това правят. Така, някой друг иска ли нещо да го пита? За философски въпрос може да помисли, хайде следва с 4. Въпрос има много. Някои са ментални, а по други са въпроси, по които може цял живот да мислиш по тях и факт да не разбереш отговора. Тези въпроси са за хора, които ценят мъдростта и разсъждението за философия, за философски въпрос. Аз мисля, че има такива въпроси и това са въпроси, които повече хора, като ги чуят, не се интересуват от тях. Изобщо не се замислят. Философът винаги ще се помъча да отговори на него. Примерно за такъв въпрос е, има ли живот и смъртта? Защото това е въпрос, който малко хора се задават, но ако се замислиш, той е неизбежен, защото всеки човек ще намери смъртта рано и късно. Така. Иска ли някой нещо да коментира, да обсъдим неговия отговор? Та е днешната тема. Аз ще да го питам. Питайте го. Значи някои хора смятали, че имало живот след смъртта. То как смятате? Аз ти кажа, че има живот. Аз смятам, че има, да. Смятам, че един кръговрат, това е, има така живот след смъртта. Но е така, ти излъж да изчезнеш. Не, да, ти как си го представяш? Как си го представя? Представя, че там живот. Да, може живот. Кой е? Не, някой живот. Какво е? Какво е? Според това как се живява, нали? Така да. Индийците. Ако се живява гнусно, така ли? Стане свиня. Да, много свиня. След това. Е, може ли е по-мълно? Да, обратно, например, да се живява зле, Господи, сте да... Да. А ти си добре следващия си живот. Да. А че ти са пъст, защото е пъст и другите да не съществуват.
Да. Духове, не... Вече малко парно. Ако кажете, духове в какъв смисъл зависи? Дух. Какво е духът? Духът. Не духове. Дух, като духове. Да, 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 духовност. Духовност. Дух. Духовни неща и така нататък. Ето това, ако искаме същността на духовност, бива. Обаче, ако почнем за духове и призраци, да, нали, това вече е друга област. Там има паранормални, да, ясновидци, шарлатани и всеки и прочие. Философията не може да така. Тя е нещо солидно. Нали? За духа... Всеки, вижте, във всяка област може да се появат въпроси. Когато човек се иска да разбере смисъл, някакъв един по-богат смисъл, тогава може да преформулира въпроса така, че да зазвучи като философски. Значи философските въпроси са насочени към търсене на смисъла и на истината по някакви важни за човека въпроси. Ето, има ли живот след смъртта? И така нататък. Кой номер си? 22. И две? Да. Две двойки. Как две двойки? Това ми е номер. Хайде на него три точки му слагам ти. Кой? На него, хайде като начало две. Да. Може ли? Аз обаче съм за втората. Да. За как се обаче? За да философстваме, ние трябва да сме спокойни, защото установката действа на това философствени с повече хора. Тъй като ежедневно сме натоварени с проблеми, ние не можем да се разсъждаваме пълноценно. За жалост не може да философстваме върху всичките теми, които ни вълнуват. Не всички от останалите науки, които познаваме, ни позволяват толкова голямо толкова широко мислен от тях. Всеки човек може да разсъждава философски, но не всеки иска да го прави, защото философията е съвкупност от идеи, които не всеки може да предложи. Щом на един човек му стане скучно при разговор, който се философства, или в разговор за нещо умно, значи той или не го разбира, или е свикнал с простотията. Умът и разумът ни помагат да философстваме, защото с тях мислим. Щом не мислим, ние не можем да философстваме. Всеки малък човек може да бъде умен, но не може да има опита и мъдростта на всеки по-възрастен от него човек. Така, има ли не може, да, не може да се философства на сила, защото философстването идва спонтанно, когато има нужната атмосфера и хармония. Други предмети в училище, които ни помагат да мислим, са физика, химия, математика и други, но те не са, но те са точни науки, при които не може да се допуснат промени в правилата. Така, някой иска ли? Да, да, питайте. Първият въпрос е, що според него, защо не всеки човек иска да е философ, мисли философ? И защото има хора, които философията ги вълнува, мисля, че това е... Не е смислено много. Да, но това, че всеки човек има някакви въпроси, защото не всеки трябва да иска да мисли философски. Обръща се моят способ. И може да просто опитам, защото според него по-възрастен човек има повече мозък, колкото е по-младен. Това не е което е живял. Не, аз казвам, че има повече опит и... Не, тук пише повече мъдрост.
Да, но той един възможен човек, който не е живял, в смисъл нещо пълноценно. Да, пълноценно, пък един мал човек е живял тези работи. Той май ще знае повече. Ако има време, разбира се. Добре. Всички млади са... Никога не можеш да има опита и мъдростта на това. Аз съм научил така. Така, да. Така, така. Добре, аз исках да питам това. Добре. Сред възрастните и особено най-старите хора, глупаците са не по-малко от колкото сред младите. Нали? Някои млади може да не са мъдри, ама са предразположени към това нещо, но изтечение на времето може да помъдрят. Аз какви условия, качества се искат, за да се случи това, е отделна работа, нали? Да са интелигентни хора, да не са заспали и така нататък. И на тази основа да умеят да се вълнуват от някакви такива по-важни въпроси. Значи имат всички предпоставки да бъдат мъдри младите. И разбира се, мъдър човек, той може да е скучен за повечето хора, то това е неизбежно. И то е обяснимо защото. Така, кой номер сте? Той хубави неща е написал вече, не? Да, да. Да, и така. Това Философ винаги ще намери отговор на зададения въпрос и дори и да е философски дух, като обикновения човек не би му обърнал голямо внимание. Така, някой ако иска да го пита, да обсъдим неговите изводи. Няма. Кой номер си? Трети. Така. Добре, давайте вие. Аз малко по-накратко съм го написал. Нали, кой въпрос е философски? Всеки въпрос може да е философски, зависи как е погледнат. Всеки въпрос може да е философски, зависи как е погледнат. Всеки ден се сблъскваме с различни въпроси, с които е нужно да се справим и при което правим грешките да не се замислиме достатъчно. Впечатление ми е направило как човек професор казва, че науката обяснява въпросите до някъде, а философията дава повечето отговори на въпросите му. Как кой човек го е казал това? Еми, не видях точно, просто съм го чул и го запомнях. Добре, кой номер? 12. Така, старайте се, вижте го, оня, който се стремил да схване повече неща, да открие по-важни моменти, повече. Значи по всяка точка, аз това го казах и на другите. По всяка точка трябва да имаш няколко извода. Ако имаш поне три извода, които казват нещо наистина важно, по всяка точка ще получиш непременно три точки и то заслужени. Защото аз понякога пиша и така. Ако имам два извода във всяка, а извод е с едно изречение, нещо важно, нали? Толкова. По три изречения по всяка точка, обаче да е точно по същността, нещо наистина много важно си открил, убеден си и със свои думи си го написал. Ако има по един извод по всяка точка, може, ако е с негови думи написан, е една точка. Тогава ще бъде несправедливо. Ами, три точки, тройка. 4, 5, 6, 5, четворка, 7, 8, 9, петица и 10 нагоре шестица. Да. Така, давайте. Така,
Аз съм писал по кой въпрос е философски и дали мога да дам пример за този въпрос. Аз смятам, че доста въпроси могат да бъдат философски. Но на тези въпроси доста трудно можем да открием отговор. Защото за мен това са въпроси, на които само тези, които обичат да философстват и това им доставя удоволствие, могат да го направят с големи разсъждения върху тях. Тези въпроси, аз смятам, че трябва да са такива, които да са доста важни за нашия живот и за самите нас. На доста въпроси аз не мога да открия отговор, но въпреки това, този, който харесва и изчита философията, която всъщност е свобода, ние ще се напрямим по-малко да се отговоря. Нали, да се отговоря на тези въпроси, които са философски. И аз мисля, че въпросът е философски. Този въпрос, който е философски, е философски, защото за да си отговорим на този въпрос, трябва да навлезем доста навътре в нещата и същността на самия него. И това е, нали, пример, мога да дам, нали, аз не го смятам за доста важен този въпрос, но примерно, кое е първо, кокошката или яйцето? Това е философски ли? Аз смятам, че... Нали, важно е за човека, не, че е важно. Да, че е този въпрос, нали, всеки да мисли за глупав или за такъв, но ако се започнеш да го мислиш върху него и може да не откриеш отговора никога, дори цял живот. Може да кажа, не, петите не могат да не го открият. Ти, учените ли? Да, учените. Те отговорили ли са учените на този въпрос? Ми не. Имаш ли един български учен, гледали ли сте, дето с начал ден кръчмата говорят за това? Не, да, това е това. Питах, да. Той не каза, че философския въпрос таки е достатъчно важно за човека. Сега задават такива въпроси, не е важен за човека. Да, обаче аз казвам, че нали... Тя ти е бъркна колата, не, смятам, че може, нали, съществува, въпросът може да е философски, дори да не е чак толкова важен за нас. Ти даваш философски за човек, сега казва, че не трябва да отбираш. Ако има съмнение, че е глупа въпроса, как ще е философски? Почнем ли глупавите въпроси и ги оставяме към философията, то става наистина объркване голямо. Значи мислиш, че философски? Примерно въпроса има ли Бог философски? Пред мен има ли извънземните? Да. За извънземните философски ли? Не. Примерно друг философски ли душата на тялото? Има ли безсмъртие на душата? Да, това безсмъртно ли е човешката душа? Така, добре, кой номер? Кой друг желая? Аз съм. Давайте. Значи, всяко философстващо начало започва с въпрос, по който се започва да се разсъждава. Началото на всяко разсъждение зависи от начина, по който е зададен даден въпрос. Всекидневно съзнанието ни изплува десетки до стотици въпроси, но не всички са философски. Тези въпроси, които имат прост отговор, не са философски. Тези въпроси, които ни карат да се замислим, в резултат на което възникват още въпроси и отговори, са философски според мен. Философията не е изключение от останалите науки, тя си има своята сложност. Въпреки че философията е сложна наука, не е задължително философстващия да говори сложно и неразбираемо за околните. Е, разбира се, има неща в философията, които не могат да се обяснят по прост начин, така че да се разберат от другите хора. Например, един биолог не може да разбере какво говори един физик, иначе всички щяхме да сме физици, химици или дори философи. Съществува риск, когато прекалено много говорим префърцунено, да се навлечем гнева и непоносимостта на околните към нас, колкото и да е хубава философията като наука. Като цяло философът трябва да се съобразява с аудиторията, за да няма опасност да не остане неразбран. Така, някой иска ли нещо? Да пита и да каже. Да, разбира се. Защо според теб всеки човек не може да бъде философ? Що неговото мислене? Всеки човек има различно мислене. Мисленето на философът е доста по-различен и задълбочен, отколкото, например, на някои други хора. Така, а може ли необразовани хора да имат такива качества за философия?
необразован. В смисъл в днешно време образован, какво, че има диплом, да, и учил някакъв университет, примерно. Е, да, всеки човек може да учи университет, но какво му е влязло в главата, като е учил? Е, дори, например, да речем, че дори аз да нямам диплома, все пак мога да кажа нещо смислено, което да... Това не е известно по това. Да. Знаете ли какви интересни разговори с такива хора може? Защото между другото образованието доста обърква съзнанието на хората, не? А той човек като не му обърква. Понякога, господине, образованието ни кара да променим с нашето мислене към някакси и то става... Някои науки толкова много ни объркват, че ние загубваме представа за какво става за въпрос. Образованието зависи, обаче може да ви откъсне съзнанието от истински съществени въпроси. Нали? Вас ви занимават с глупости, разни сили и прочее, там да отчертавате. А истински важното се забравя, нали? И точно когато вие завършите, ето 12-ти клас завършват и влизат в самостоятелния живот, точно по най-важното, изобщо училището нищо не им е казало и те са изпълнени с безпокойства, нали? Да. Малко, малко, може би, психология, философия така малко могат да помогнат. Ако влизаш, че? Така, ако влизаш, да. Първи. Добре, някой друг. Аз може ли да говоря? Да. Аз не съм писал, но почетох днес, защото нямам учебник. Давайте. Ами, значи, по кой въпрос философски, направим впечатление една алтернатива от миналата тема, която гласи, че философството е израз на чистото мислене, и неговата цел е да постигне логическа идея. И от тази алтернатива аз съдя, че философският въпрос е този въпрос, на който не се отговаря само с мислене. Философският въпрос е такъв въпрос, който трябва да възбуди нашите чувства, нашата душа. Например, може да възбуди идеи, може да възбуди фантазията ни. Той не би трябвало да е породен просто от желанието за знание на нещо, което ще е полезно. Той би трябвало да е породен от желанието да се знае просто, защото е интересно на самата личност, на своята личност. Пример за философски въпрос мога да дам. Например, какво е моето отношение към другите и какво е тяхното към мен? Това за мен е философски въпрос. Не е психологически. Може да си мислим много и също така да... да мислим какви са чувства на другите хора към нас и какви са нашите към тях. Което също е... много важно. Също и смятам, че трябва да се използва някаква специална терминология. Трябва да се изразява мнението с свои думи. Човек трябва да говори това, което мисли и чувства. И главната цел на това е да бъде разбран от другите хора, които също са личности по него. И това съм... Нека да довърш. И това ли е? Това е. Да. Въпросът, който той каза, аз смятам, че нали някой може да си мисли за теб, че ти си умен, че си... Ти да спросвам точно, ти да си мислиш, че той си мисли за теб, че си умен, че си умен, че той си мисли за теб, че си умен. Обаче той също време да мисли в ума. Ти не знаеш той какво мисли. Много мисли лично. Много мисли лично. Не, а, мисля, че той мисли, че... Добре, аз се изказах, какво се смеете? Аз съм забелязал... Примерно ти знаеш, аз помисля за теб. Но ти не си важен човек за теб. Аз не мисля, че това не е. Аз не мисля, че това не е. Аз не мисля, да. Ми според мен. Той има грешка, защото първо трябва да се помислиш, за да може да се изпитат някакви чувства. Трябва да го осмислиш. Но някой да... Той ли е? Него не е. Защото, нали, не му е просто хвърля думи, ти изведнъж да изпитваш чувства. Трябва да ги осмислиш.
То чувство, каква роля играе там в философстването? Ами, едва ли идеите идват просто от мозък, в смисъл мозъка е точен. Например, по точните науки той, примерно една задача по математика, мозъка започва да работи по определен алгоритъм, който е запечатан в него. Докато философските въпроси трябва да се мисли по-задълбочено, има повече отговори, които пораждат идеи. Идеи от душата, от чувствата. Така, добре. Някой друг иска ли да чете? Кой номер? 13. Така, някой друг, ако иска... Имаме ли? Ей, ще ти взема една на точка. Не, това е първо, господина. Вземете. Девети ли е това? Не! Аз му сложих три точки сега, трябва да наказвате ме. Не, не, двете, двете не. Аз видях и други. Това е първо, господина. Вижте го как се държи ръката. Значи той не е помислил. Няма да е много върната. Някой нещо да иска да каже, нещо важно. Ей, с глупости не ни занимай. Аз казах ли ви тук, че в този кабинет глупостта е нежелана гостинга? Тук е да... Оставите глупостта отвънка, влизайте без нея. Сега се вземете. Тя глупостта, между другото, е много така забавна и прочее, и затова толкова хора я обичат. Ето той като говореше за чувството, нали, да се пристрастиш, да обикнеш мъдростта, такива някакви умни приказки, в които намираш голям смисъл. Това е рядко се среща с хората. Те като видят по-сложна някаква мисъл и обявяват за неразбираема и за глупост. Не искат да размишляват. Иска известно усилие така да вникнеш да... Този, който обича да мисли, нали мъдростта, този, който обича мъдростта, веднага ще се запитаме. Има някои хора, имат усет, нали? Интуиция. Ти може да не си разбрал точно, обаче тая интуиция в душата ти се заражда някакво предчувствие, нали, че истината е в тая посока. И ти вече се увличаш по-нататък да може цял живот да търсиш някакви истини. Ето Сократ, нали, говорил всички въпроси, които обсъжда, той казва цял живот търса истината и нищо не съм разбрал. И дайте казва наново да го обсъдим този въпрос. Дано този път с ваша помощ, казва, да напреднем малко повече. И те му се чудят, той е най-мъдър, как така, по нито един въпрос Сократ няма претенция, че е постигнал истината. Разбира се, когато почнат да говорят там, да обсъждат, в един момент той предимно задава въпроси Сократ, той никога не казва какво. Той пита, интересува се другите как мислят. Има един филм, като свършим този раздел за Сократ филм, аз ще ви пусна 40 минути филм. Обаче вие няма да може да го догледаме целия, вие трябва вкъщи да си го догледате. Който иска. За Сократ. Какво? Той не е 40, той е час и нещо, а само 40 ще ви прожектирам. Тук. И някой, който му е харесал филма, да си го догледа вкъщи.